Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде на тема ето този паялник, българско производство TEP04, произведен в стопанско предприятие Битова техника, град Толбухен или днешен Добрич през 1988 година. За този паялник няма много информация в интернет. Да не кажа, че няма почти никаква. Дори не го виждам да се продава по обявите в OLX, базари и подобни сайтове. Така че това е нещо изключително рядко, което заслужава да бъде документирано и да му бъде обърнато внимание. Какво представлява този паялник? Паялника представлява един потенциометър за регулиране на температурата, едно CK ключе, един диод, един високоволтов трансформатор и, както може да видите, самия паялник, ето го тук горе, на който върха е леко крив, но това се оправя. Тук трябва да понатегнем малко винчетата. CK ключе за включване и изключване. И общо взето това е. След малко ще ви го покажа отзад, да го видите. Само да кажа, че паялника е в абсолютно работещо състояние. За да ви го докажа, вие няма как да видите през камерата, да го усетите, но за да ви докажа, ще направя ето това. Виждате, че лампичката светва и паялника наистина нагрява. Сега няма да го нагрявам, понеже това е в момента е доста така опасно, защото да не стопим нещо или да не запалим нещо, но повярвайте, че паялника работи. Сега ще ви го покажа и отзад да го видите. Така, ето го и отзад. Тук имаме съответните данни и характеристики. Кабелите за паялника и за базата. Тук на времето е имало нещо като гнездо, в което е могло да сложиш самия паялник докато грее. Това представлява една спирала, която в случая тук липсва. Това е бушончето на паялника, предпазителя. И общо взето това е. Който има повече информация за този паялник, нека да напише долу в коментарите повече информация за него. Има ли такъв паялник? Работи ли му? Аз успях да намеря една единствена обява в OLX, където един човек търсеше нагревател за този паялник и беше дал характеристиките. И това беше единствената обява, която видях в OLX. Друга нямаше. Този паялник го намерих случайно в една група за радиоапарати, тъй като и това е едно от нещата, които обичам да колекционирам. Не само радиоапарати, както виждате, магнетофони, грамофони, касетофони и всякакъв вид такава техника. Аз се интересувам от
електроника и най-вече от старата техника. Така че, който има такъв паялник, нека напише повече информация долу в коментарите. Ще се радвам да науча повече неща за самия паялник. Забравих да ви покажа. Ето тук е гнездото за поставяне на гъбичката, с която като я навлажним и чистиме върха на самия паялник. Ето да го видите. Как да го покажа на камерата, да се види. Добре. Един момент. Ай, фокусирай, бе. Така. Чакай да видим как да го покажа. Да го покажа по-хубаво да го видите, но общо взето няма почти никакви забележки. И много съм щастлив, че този паялник го намерих работещ, тъй като освен, че е много рядък, е и много важно да бъде работещ, тъй като това е ценна находка. Благодаря ви за вниманието и до следващия клип.